Знаете нашите нинджа спинери, толкова готини и въртящи. Но сега ще ви науча как да направите ваш нинджа спинер. Сега, трябва ви такъв ключодържател и да се махнете всичките им ключове от него. Ето, сега, аз съм ги махнал моите ключове, които са били на този ключ. Ето ги, махнал съм ги. Трябва ви един ключ да държа. Важното е да е толкова, за да може просто да ви се побира. След това трябва ви още един, но малко по-маничък. Така. И един ключ. Важното да е най-големият ви ключ, защото да може да направи маничка тежка, да го въртиш. И сега, вижте какво правиме. Чекай само секунда. Сега, вземате едното, най-голямото и малкото. Но първо, вземаме най-малкото, е това, и големия ни ключ. И сега и така ги пъхаме в ключът. Ето така. Пъхаме ги в ключът. Ако може да е. Благодаря ти. Ето сега имаме ето това. Но сега взимаме и по-големият ни ключодържател и сега правим ето това. Свързваме го с малкият ключодържател. Важно да е малко, защото иначе няма да се побере. Това трудно се отваря. Тъдълка отваря. Ето това. Отпъхвате го и сега, хора, вижте какво стана. Да го изпробваме. Ето го нинджа спинера. Добре се получил. Да, върти се много готино. Добре. Да, доста готино се върти, удобно е. Като истински нинджа спинер. Така, направете си го и вие този нинджа спинер.